Най-после мърчът ми се завърна, хора, много съм щастлив да ви представя няколко вида кейсове вече. Да правиш видеа в YouTube със сигурност на този етап, на който съм аз, не носи чак толкова тлъсти пачки, колкото си мислите. Изработката на един качествен видеоклип отнема между 2 и 3 дни. Време, което аз предпочитам да го дам на вас и на моето удоволствие, моят труд, който е за вашия кеф, отколкото да си губя времето някъде или да правя нещо, което не харесвам за пари. Съвсем скоро ще бъдат налични тениските в моя канал. Представям ви черен, моят труд, твоят кеф, бял, моят труд, твоят кеф. Вдъхновявам се от тази история просто защото съм работохолик и искам да правя това, което ми носи удоволствие и, разбира се, ако може, евентуално така и да се прехранвам. Затова създавах и кълъфите моят труд, моят лев, с долния хаштаг, защото лева да бъде горещ. Защото лева да бъде горещ. Както, разбира се, и черния му вариант. Защото лева трябва да бъде горещ. Защото лева да бъде горещ. Моят труд, твоят кеф, моят труд, моят лев. Долу в описанието на клипа има линк, ако искате можете да си поръчате. По поръчка, разбира се, правим и кейсове за плазми 55 инча за запитвания моя инстаграм. Иначе сме в навечерието на най-жешкия противоречив спор Хелоуин срещу народните будители. Псевдоинтелигенцията реве как Хелоуин е чуждо поклонничество, нищо, че си остава само с тъжните фейсбук статуси и нищо не прави по въпроса това да се промени. Лично моето мнение в такива ситуации е да си влагаш енергията не да мразиш различното, а да влагаш само любов в своето и да го промотираш и популяризираш. От друга страна, хем са прави, хем Хелоуин наистина забавлява хората и ако отнемем Хелоуин от и без това скучния, сив, тежък, еднообразен и с нищо интересен роден пейзаж, Айде, това да ни е кусо. Ще стане много страшно. Винаги съм обичал баланса, обаче затова в днешния епизод ще направим и двете. Ще се гримираме за Хелоуин, а след това ще обърнем внимание на думата будител и нейните най-изявени представители. За целта каня моята много добра приятелка Пами, която ще ме преобрази, все още не знам в какво. В описанието на клипа е нейната страничка, ще видите как тя работи и със сигурност, ако не е късно, още може да си поръчате и хелоуински грим, от който спокойно няма да взема процент. Добре, Памела, можеш да заповядаш. Кажи здравей. Здравейте. Много добре се справяш. Прекрасно. Кажи ми сега днеска на какво ще ме направиш, на какво ще ме маскираш. Маскирания безработен ли ще бъда? Като страшна тиква. Като тихва? Тиква. Добре, само с боички ли ще стана на тиква? С всякакъв вид грим. Добре, къде? По лицето, надолу? Може и по тялото. Може по тялото, значи най-добре какво да се съблека? Да, може. Добре, ще сложа едно потниче за всеки случай, така да запазим професионализма. Да. Косата нещо ще направим? Ще си помисля. Ай, ще го видим. Да. Действаме. Какво е сега? Патриотична тиква ли? Страшна българска тиква. Това защо е? За да отчетем деня на народните будители. Тук чакай малко да приближа сега. Аз причам и на дявол по-скоро, бе. Кое му е тиквата тук? Дяволска българска тиква. Който ми харесва грима, сега е момента да последвате дамата. Линк към профила има в описанието на клипа. Добре, голяма работа си. Ай, чао да си довърши епизода. Отиди, почини се, разходи се там. Ало, ти бити, те ако обичаш, малко настрана, ай! Еми, това е. Ай, чао. Моят труд, твоя кеф. Добре, бе. Така, щом вече привлякох вниманието ви с Хелоуин, сега мога да поговоря за будители. Как пък един влогър не се сети да направи нещо такова, е? Много е трудно. Ма естествено, Софрони, Врачански и Паиси Хилендарски няма да ти докарат много гледания отгоре. Щом и днешно време има нужда от будители, значи народа има нужда от събуждане, значи какво? Какво? Народа спи. Айде, това да ни е кусо. За да си будител не се изисква много. Това не е някаква нова категория извънземно, която само чакаме да долети така отгоре, да кацне при нас и да ни изцери и с него заедно да тръгнем нагоре. Има само три прости правила за да си будител. Работиш нещо легално, уважаваш ближния и не забравяш, че той живее в същия неуреден батак, както и ти. Имаш критично и гражданско мислене. Готов си, будител. Вече когато създадеш потомство, може да правиш като майките в клиповете във Facebook, които учат своите деца на български будители и герои. Де портрета на Христо Ботев? Да. Къде е портрета на Васил Левски? Къде е Иван Вазов? Затова някак си реших днес да ви споделя 7 от най-големите български будители ever. Благодаря ти, Иван Рилски, за своето учелничество и създаването на най-големия манастир в България.
Рилския. Благодаря ти за вършенето на чудеса и изцеряването на болести. Не случайно денят 19 октомври е денят на Свети Йоан Рилски, както и денят на българския лекар. Благодаря ти, Паисий Хилендарски, за история славено-българска. Оказва се, че не си само от Волевка. Ти също си началото на българското възраждане. И между другото има причини бол, поради чтото се срамя да се нарека българин, но все още не го правя само заради твоя завет. Благодаря ти, Софроний Врачански, за това, че първи последва делото на Паисий и преписа историята му. За това, че създаде първата автобиография на българин. Житие и страдания, грешна го, Софрония. За това, че постави основите на българския нов книжовен език. Благодаря ти, Неофит Рилски, за създаването на първия български глобус. За създаването на множество учебници и не случайно всичките зоват патриархът на българските учители и книжовници. Благодаря ти, Добри Чинтулов, че създаде текстовете на най-обичаните български песни, които пеем и до днес. Стани, стани, юнак балкански, къде си вярна ти, любов народна? Вятър речи, Балкан стене. Благодаря ти, Васил Априлов, че създаде първото българско светско училище в Габрово и за настоятелното ти дарителство в сферата на образованието. Благодаря ти, Петър Берон, че създаде буквар с различни поучения, а.к.а. рибния буквар, най-първият български буквар ever. Ти придаде европейски вид на нашето образование. Поне тогава. Вазов, Ботев, Левски и Раковски няма да ги споменавам, че те пък са отделно за цял друг епизод. Така че, хора, благодаря ви, че гледахте. Цъкнете един лайк на клипа, ако ви е бил полезен. Един сабскрайб, ако симпатизирате на първата българска патриотична тиква. Напишете долу в коментарите, кои са будителите, които вас ви вдъхновяват. Моят труд винаги ще бъде за вашия кеф. А и между другото, новите кейсове, брат, долу в описанието. Това нещо не пада, ако някой има добра идея, моля да я напише в коментарите, мерси.